знаем. Моя персонаж, както вече стана ясно, моята героиня е глуха. се вживява. Освен, че е глуха, това е интересно как ще се изиграе. Не знам, ти си професионална актриса. Ще го изиграем, а хората после ще дойдат да го гледат. Да. Тя е човек, който намира своето спасение в литературата, в поезията, в авторите и нейни любим е Чехов, който естествено всички знаем, той задълбава в дебрите на душата и той за това и ще бъде вечен, защото дълбае най-дълбоките кътчета на съзнанието. Ма той с търнокоп ли ги дълбае? Как става? Пробвал е, когато е следвал медицина и след това вече с литературата тръгва с психология. Да ви кажа, не знам защо. Това режисьорите го направиха, че Чехов е нещо страшно дълбоко и сложно. Той е просто, той е един просто много мил, лиричен, смешен, симпатичен човек, да. Така че пък ние не са тук какви. Вижте, тук ние сме като в Чехова пиеса. Героите нямат подтекст. Каквото мислят и чувстват, това казват. Стига вече подтекст, защото като слушам текстовете по телевизията и не мога вече. Да, ма не с подтекста. Тя просто задълбава. Аз наистина защо на тебе го обяснявам. И аз не знам. Търси се самия мой персонаж и намира отех в Нина Заречная, защото търси любов. Търси любов, всеки търси любов и най-накрая за щастие в пиесата го намира. Така ли? Да. Не знаех този обрат сюжета от нея да науча. Намира. Така ли? И вече живота има смисъл. Тук ли е този, който намира или не? Липсва, да, това няма. Той полковника го няма. Няма го. Моята любов, но... Та вече намира смисъл накрая. Но този кръг, който преминава моя персонаж е много интересен, защото, така да се каже, от дъното се издига нагоре. От на дъното? Да, преминава своята парабола и намира смисъл. Да, 15 октомври, Сълза и смях, 23 октомври, тази прекрасна зала.